спрях да ги... Спрях, че ме търсиха по телефони и по такова... Се опитах това го нагласа, колко толкова, ако трябва няма да говоря, колко само да... Такова, че... 20 минути съм до нас тук и... Съба, аз до сега съм стигнал, мен целият ми път е 35 минути. Е, така мисля, че се вижда перфектно. Ай, че... Телефони звъняха... най-бързо всички. Разбирате ли?
Е, там май ще спра с обаче да такова. Ще сваля шапката и... и шалчето. Почва наистина състезание. Да, спирам тук да го махнем това шалче. Thank you.
Тръгвам си раницата, то светна жълто, но тръгваме.
колелата, туристите. За мен не е нищо ново. Но жалко, че чак сега ви показвам да гледам обстановката от първа зона. Показвам, за да видите предъчите. Показвам, за да видите който иска да гледа. Аз показвам да видите. Ето ви го и Биг Бен, приятели. В основен ремонт. Доста отдавна го строят хората. Доста отдавна е в ремонт. Ето тук туристите ги карват с такива колела. Ето го Биг Бен. Дясно колелото отляво. И си караме тук. Те се снимат тук като такова. Аз минавам всяка седмица тук. Деца вика, една снимка нямам от тук. А минавам всяка седмица и... Но хората сме таки, обичаме да се хвалим. Слагаме това. Слагаме камерите и продължаваме. Още малко има. Не натискам много. Не натискам много, приятели. Вижте, там сграда така. Идем колелото. Ай, тук те са всяка цяга.
Е, все добре, съм на светофарата, вида, е, поздрави, Америка! Само да сложа екипировката и може да говорим и цяла нощ. Концерът с нас от Престейшна.